Ами Стойчо, какво ти кажа? Сега ще си участник в Джуджи теста. Както разбра, имаме и куче, което се казва Джуджо. Ако нещо видиш, Зори, искам да кажа да се... Чудесно, ще потърся помощ, ако е необходимо. Помощ от приятел. Да, да, да. Така, казвай сега, как се представяш пред хората? Много интересен въпрос. Ако искаш бързия ми отговор... Искам. Отскоро се представям като писател. Хубав отговор. Прясно изцеден сок или вино? Прясно изцеден сок. Рок или бус? Рок. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Е така една огромна. Честно, торта. Искам честни отговори. Коя храна не би ял никога? Пача. Спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Скучен си малко. И ти. Роман или филм? И двете. Лидер или последовател? И двете. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна. Това да не ми отговаря сега така клиширано, промяна. Добре. Чакай. Ако нещо ми вкарваш като втори план, в такъв случай, какъв беше въпросът? Промяна или си седим в зоната на комфорт? Експлодираме. Това е хубав отговор. Любимата ти част от денонощието? Всяка. А би ли жалко? Защо? Да, кажи ми. Накратко. Всеки миг е неповторим, Джуджи. И когато разберем това, живеем в този миг. Не се вглеждаме в миналото, не търсим незрашното бъдеще. Няма, да? Да? Сега. Много сега. Хубаво ми отговори. Много ти благодаря. Би ли живял на Марс? С удоволствие. А какво ще направиш, ако намериш слон във фризера си? Ако фризера ми е колкото хипермаркет, бих могъл да открия слон там. Но иначе се учудвам на суперинтелектуалния въпрос, който ми задаваш. А можеш ли да плачеш под вода, да те питам пък, с още един суперинтелектуален въпрос, да те застрелям, както се казва? Не предполагах, че високоинтелектуалното предаване, което водиш, стига до такива висоти. Ти някакви за да, слухове. За да дадеш такъв въпрос. Ако съм делфин, може би да мога да плача под вода, но не, знам, че делфините се усмихнат. Аз знаеш как бих отговорила, като пипи дългото чарапче, откъде да знам? Да, нали знаеш, като е питали дали може да свири на пиано? Клишета! Не знам, клишета! Нали? Никога не пипи съм пробвала. Пипи дългото чарапче. Това е най-великата книга на всички времена, моля ти се. Ян Бибиан на Луната е по-велика. Последният ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какво би си пожелал? Какви три желания би си пожелал от нея? Много интересно. Няма как да ти отговоря шеговито тук. И мисля да запазя трите желания за себе си поради една проста причина. Да не ми ги откраднат. Еми, аз мисля, че сега не знам всъщност, чудо се дали си го издържал теста или не. Май да издържал си го. Ако кажеш, че не съм го издържал, може да започнем от начало и да и ти отговарям по друг начин. Не, виж, ще ми дойдеш пак гост и пак ще го направим. Обещаваш ли? Защото има много теми с теб, които искам да с най-голямо удоволствие да коментираме. Благодаря ти. Без шега. Благодаря ти и аз.